Дами и господа, предаваме на живо от протеста срещу ниските заплати в Зантера. Да интервюраме някакви случайни хора. Здравейте, случайно русо момиче. Случайно. Доволна ли сте от заплащането си? Не съм доволна. Искам повече пари, повече часове, по-добри шефове, повече почивка. Не съм доволна от Зантера. Що видяхте най-бедният човек в каньона? Има някой по-богат. Аз съм много доволна от моите 67 часа, които имам. Не бяха ли 69? Не бяха ли 69 и ви е срам да си кажете? 67 са и съм доволна, защото имам добър бакшиш и работя 5 часа на ден. Може и 4,5. Правите ли някакви специални усилия заради добрия бакшиш? Намеквате ли нещо, колега, или на мен така ми се? Добре, да минем към следващия въпрос. Намесени са хора с гуши в ситуация? Не. Само един. Само един. Само един. Но сметка на това е възрастен. Но с власт. Да. Ти знаеш ли колко много хора с гуши има без власт, а? Тъжно ни е за тях. Ами, би трябвало. Боби, харесва ти хайкинга? До тук. Притеснявам се. От Ще сваля дръхи. Се ръце. Се всичко. Нищо не коле. Подул се, ма нема го вода. Кажи нещо интелигентно за разнообразие. От нещата, които чухме до тук. Здрасти. Ти с какво се заимаш? Аз с сървър предим. Нищо спря да ни игнорира, искам да кажа пред камерата. Най-сетне си свали слушалките, започна да говори с хората около себе си и приключи игнора с днес. Може да после... Не! Пауза! Почивката и ще продължи след това. Но вашето че знам, че издаст духовник. Дяло! Надежда, кога ще откажете цигарите? Направете някакво обещание пред камерата. Никога. Никога. До гроб. До гроб ще пуша. Само смъртта ще ме раздели с цигарите. Това е и една истинска любовна история в каньона.